И какво става, хора? И връщли в едно ново видео на Battlefield 6. В днешното видео имаме специален гост, който го виждате на екраните пред вас. И това е и мой приятел на име Влади. С него ще играем на Battlefield 6. Ще разузнаваме новите неща по играта, защото тя излезе съвсем наскоро. В смисъл беше в края на миналата година, но пак е ново заглавие в игрите. Тъй че да, нещо Влади да кажеш на хората като за добре дошъл в моя канал. Здравейте, здравейте, здравейте! Отново в канала на Ивчо. Днес ще играеме. Ивчо вече ви каза играта. Да започнем, Ивчо, какво чака? Давай. Давай, let's go. Така, имаме в играта, то ще си зарежда матчмейкинг, имаме 4 класа. Имаме Assault, имаме Инженер, имаме и Support. Аз съм инженер. Не си. Имаме и Recon. Доколкото знам, Recon е някакъв по-стелт, не знам как да го обясна. И аз игра повече с Инженера, защото той има експлозиви, гърми там, прави ги всичките на кюфтета. И затова игра повече с него. Но да. Сега започваме да играем играта и скоро, защото ще ви покажа, скоро има видео, ще дойде новата камера, хора. Най-накрая ще направим Face Review, ще си пусна камерата, ще ме видите всички колко съм грозен, но това е друго нещо. Ивчо, поне си признава хора, сега не това поне си признава човека си такъв. Така, аз избирам класата Инженер, защото той буквално експлодира, абате, тук всичко прави. И сега ще си кажете, чакай, Ивчо, ти как играеш Battlefield 6? Първо, Battlefield 6... Battlefield 6... И аз, брат, ти бъда инженер, нема се правим, аз съм някаква дърта какичка, брат. Действаме, момчета. Мъки, не си казва интро. Маска и Влади е някаква какичка. Тъй, че ние в момента играем на Battlefield 6 RedSec, но скоро ще ви покажа, че аз изех и Battlefield 6 Phantom Edition и на диск и всякакви такива работи. И нека да започваме, защото за момента сега почват някакви да ми ни говорят тук. Става страшно. И така. Ние изглеждаме като пълните имбасили. Влади! Ало! Добър ден! Чакай малко, Реса ще дойде, чакай. Така, Влади, ти тук ли си моето дете? Здравей! Защо ме стреляш? Влади, не се чуваш, брат, ехо. Да, играме напомня на Apex Legends. Не, няма нищо общо с Apex Legends. Ти просто си някаква какичка военна. Йо! Добре, аре стига сме правили глупости, нека да почваме да играем. Hello? Ехо! Ще идваш ли? Ох, майко! Хора, аз продължавам без Владо. Това беше видеото, довиждане. Няма да се караме, няма... Шегувам се, хора, няма да е кратко видеото. Как те убиха толкова бързо? Моля? Кой изобщо те свали? Ой! Чакай! Аз съм мъртв. Добра. Нямам думи. Първата ни такова минам идеално. Не тук. Далече. Не бе, Влади. Добре, аз такова, защото Влади за момента ще в хора, не знам защо, той не ми казва. Продължаваме, тук има май зад мене. Не, той е пред мене. Аз не го виждам. Аре бе, човек, върнем се, чакай, че тук ме занимава с някакви глупости на лоса. They ask you how you are, you just have to
О, добре, добре, на Стига, ти си питал, бе. на 43-то място хора. Така. Продължаваме, сега ни зарежда, сега търси плеяри. И Не, бе, да. брат, мисля, че търси джунер в играта. Владо. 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 Искаш ли го пусил? Така и каквото разправих, че като дойде статива, като дойде камерката, като дойдат новите неща за снимане, Ще се види в цяло лице. ще се видим в цял ръст, в цяло лице, ще се видим колко сме грозни всички и ще ви покажа колекцията ми от игри, които ще направя поредица. Не почвайте да ме питате в коментарите къде са тези поредици на всичките тивчо, брат, къде са видеята. Пичове, аз имам нужда от живот. Ще има такива видеа, не го слушайте това миндил до мене. Да. Как от тебе? 100 метра от тебе. Да, той е на 100 км. Между другото, Владимире, ако не мъкнеш, ще издам на хората къде живееш. Значи, той живее в Хасково. Той живее в Хасково, булевард Васил Левски. Не, базикам се. Да. Там живея. Да. Ти с това реагира, брат, сякаш се зарадва, че хората ще идват на гости, бе, ти си е пак и хубаво лява. Да, защото няма приятели. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. А ти къв си ми, бе, просто? Аз съм ти братовчет, бе. Как, бе, че да как? Зле, защото дишам. Казваш громски. О, магазех RPG. О, да. Викаш приятел. Много ясно. Това е предател. Като те... така да. Точно така, аз обичам приятел. Самия си един от тях. Така. Така, и буквално, виж. Ай, Обича. на майка. Мале. Не обиждаме на майки в този канал, хора. Давай, Владо, моля те, брат. Аз си тръпа. Останава. Това ни е втория шанс да оцелеме, брат. Моля те. Виж го как върчи. Виж го как парчи, мате. Уи. Айде. Уи. Къде отиваш, бе? Няма Apex Legends. Защото Apex Legends няма нищо общо с това, идиот. Поне аз спомня как си играеш Apex Legends. Ще ми е по-лесно. Ти ще там една инжекция, почваш да дишаш като луд. Че ти набием един пистолет в газа, от. Ти почвам да очим. Fortnite. Я видим дали му строя не върши, бе. Брат, ще почвам на по-бъл слуки ли си? Какво е това? Ой! Какво е това, бе? Я? What the f... Помогнете. Помагам! Не ти, бе, ти да не си хората, бе, те са по-добри от теб. Но верно, аз съм един... Ти си зъл човек, ти не заслужа. Ето RPG, ела. Ще хвана да убием след малко. Да, бе, аз точно това си мисля. Аз съм лош човек, както ти казваш. Много ясно. Така е, да, той е прав, хора. Ето виж, бутнах сцената. Сгради, авантура, всичко. Не, то между другото, верно мога буташ сгради. Всичко мога буташ. Мога да вземеш си го бутне, шегувам се. Мога да взема си го бутне. О, Значи му това майка. Там кътна. Оле, опа, мога майка, това е като Fortnite. Так. Значи прибим толата, няма праса, брат, не само виж.
2 минути по... Чакай, със снайпер то ще ми идва, майка. А, то там! Ивчо! Помощно! Ивчо! Ай! Това е много нацепено, защото много се надъхал, май. Много са насрал, тук са тъхал, трудно здраве. Откъде, бе? Айде, аз ще... Се чуем. Чуем. Се чуем. Айде бе, писна ми да пеем вече. Добре, бързо. Трябва да си намеря оръжие, защото тук видях, че кацнаха двама. Да. Не. Брат, как тичам по... Alright, you're good to go. Sending you back in. Моля тебе, брат! Давай, маме! Не те чувам, да знаеш! Отглуши се, моля те, не те чувам. Спри за малко, ако ме чуваш и се отглуши. Върнах се! Бягам! Чикам градата! Дома! Вътре сме 9 човека! С мене 11! Отиди там. Не е там, бе, има човек, бе! О, човек! Ще ги убия! Бързи! О, Беги, бълч, откара ракета! Мат, къде сте, бе? Къде си, бе? аз умрях, бе! А? Аз умрях. Какъв бастун, бе, и ти също умре. Ще дойдеш ли? Макар да дойда, ти трябва да ме ревайвнеш, като във Fortnite. Къде си? Там Red Deploy Tower. Ти че имаме. Айде, чао. Абе, стрелят, бе! Айде, чао. Как се каже? И бяхме забравили да окажем нещо, че имаме път. Заключиш ми, брат, в играта, заключиш ми компютъра, не мога да играя нищо друго след това. Ти си голям предател. Аре, скачай, бе! Супол! Скам, аз съм скам. Мразя те! Могли! Аз съм скамнат от теб. Бягай, отделям се от дружината. Как? Отделям се от дружината, няма игра с теб. Кой имри тогава? Пак умря, ама какво е това? Той с тебе пак умирам, това е работа. Че поне колата... Чичо! Айде! Заминах. Alright, you're good to go. Sending you back in. Help on the way. Watch my back. Яс. Къде пада на ти, бе? О, хора! Хора, това видео ще е може би най-откаченото видео, което съм снимал някога с този човек. Всичките хора! О, ти си бати видео. Hostile jumping onto Чо, следвам те, ти си най-големия фен. Ми не мога да щупа град с пистолет. Той дори не ме чу. Чух те, бе! Чек. Аре, бе! Стигнем! Аре, разчекли се, най-накрая се свършва, елата мъкни малко. Брат, искам вече да умирам. Няма смисъл да умирам.
Искам вече да се приключва. Свържиме с Рафи. Рафи, не бе, чак свържиме с Рафи. Не, Рафи! Предаде ни Wi-Fi връзката. Да, тева. Сега какво да правя? Ето. И това беше от днешното видео, хора. Това не беше час, май. Не. Това беше 30 минути. Не. Сега ще стримаме на И, TTI. и благодарим за гледането, хора. Не. И стойте, мъкни, не, мъкнете, не, стойте. И благодарим, че гледате това видео, хора. Надявам се да ви е харесало. И ако е така, струшете лайк бутона и се абонирайте за този канал. И така, до другото видео. Влади, нещо да кажеш на хората за чао? Не трошете лайк бутона, че после няма го правя аз. Така, благодарим. Чао. Владка пиратка, шапка от лист, око нарисувано, смее се, вика стига толкова страх.